Шамфастик? Да, и виж, има такова, има жълъди. Това е шамфастък, това са жълъди, виж. Ама това е суров шамфастик? Не, лешник. Лешник. Това е лешник. Да. Да, пък това е лешник. Да. Много интересни ядки сурови. Виж направо, готови, виж лешници. Ей така, виж какво представлява, виж. Да. Зелени. Зелени лешници. Направо директно от... Гъба. България. Гъба. Това за патlıcan. Пътвачан. Patlıcan с ориз. Долма, да. Долма, да. Ей, Това за долма, много. Сухи чушки. Пътвачан. А това ли е пътладжан? Домат, Това е пътвачан. patlıcan, чушки. Виж пътвачан. Има доста домат. Това е А пътладжана как се прави? Накисва се майка. Айде, друг път ще вземем пътладжан, че много неща взехме. Да, то остава пътвачан, сух да тут да тръмвате. Защото ако искам да направя някой манджа, то това е интересното. Виж тук. Пастърма. Тук е меса. Тук са меса, да. Тук? И тук е меса. Меса? Месо няма да купуваме. Просто е много интересно да се види на камерата. Хинап. Праскови? Хинап. Това хинап. Какво е това нещо? Мушмули ли е това? Не бе. Хинап бе. Хинап. А пък това какво е? Кактус. Не, с това сливи ли са? Виж какви... Ябълка. Ябълка бе. Ябълка. Нектар. Не. Нектарин. Не. Ябълка ги би. Сливи. Ябълка бе. Това ли е? Вижте каква ябълка. Тя е като слива, бе. Виж, това е кактус. Я да го видя. Ето къде виж. Това какво е? Кактус. Кактус? Да. Що яде ли са? Яде ли са, бе? Май да, щом го продават. Без кабук, това трябва да ядеш. А това? Това са праскови. Това кайси. Това са кайсики. Това са сливи. Аз искам да пробвам това.